И здравейте, аз съм Тян Меге и това ни е първата поредица от Minecraft Survival. Та преди да започна събрах тия работи, защото ако бях почнал да снимам, ще ми мръзни. Няма да си на представа колко време търсех вълна за леглото, зато и не снимах. И да, сега ще започнем да вземем и дърво. Ето тук някъде искам да си направя къща. Ето. Крафтинг тейбъл, съчки. Чай, че бърка копчета. Ето така. Радва. Бата. Ще ми трябва и мачете. Мачете казах. Ето така. Аз смятам да започна да строя къщурата. Ще го направя бяло дърво. Дори да ми дава, дори да не ми дава, пак ще ми трябва това. Но пак ми пречи стрелата, тъй че няма да ги изхвърлям, защото ми трябва градинка, с което да оцелявам. И между другото, тук четвах насам намерих джини. Не джини, ами читви. Не мога да читна, защото пробвах да напиша гейма и ми стана, тъй че повярвайте ми, не съм читвал. Ето тук. Ако стане вечер, аз мога да легна на легло. Претърпях две вечери, където се мъчих, се криех. Направо и казвам ужас. Ужас! Не мога да избягам от тия тъпи зомбита. Стой. Май става вечер. Легни, какво? Защо? Лягай! Реках, че нещо станало. Ето сутрин е. Ето така изчиствам да мога да се направя къщата и почвам да строя. Ще ми трябва спешно кабелстон, и то много. Това го обърках. По-да няма да го правя сега, защото дървото трябва да се пести. И ако трябва някъде се скачвам. Сега ще ставят тук работи, които не ми трябват. Отивам малко да покопам мината, къде да я направя. Ето ще го чупа. Има и тук да ми бъде мината. Ето тук. Тази точка е 1.9.4 игра аз. Тук на този survival.
Да, ти пръдни. Ето така. Щом вече спах, всичко е наредено, ако умра. Начина надолу и се изкача. Ето така. Този кабелстон може да ни стигне за нещо. Да, ще ми стигне. Печка. Тия съчки ми трябват. Барадба. Кирка още една ще ми трябва. Ето така. Тази опара ще остава тук, защото че на свършване. И един меч. Другия кабел остане сега тук да сиди. Какво искаш да умреш ли, бе? Ага. Що ме зъп? Умри. Само пиша на Марцето. Тъй. Отивам да събирам дърво за хубавата ни къща. Имам мочерал дърво, може би. Да, това е мочерал дърво. Но на нас ни пречи. Явно тук има радиация, почнали дървета да му чирват. Ето така. Светлина! Това. Саплинг! Нищо. Яйце. Абе, умри, бе. Виж, трябва да го гоня. Това е ужасно. Какво? Стой. Дай ми експито си. Дай си експито. Какво? Ми звъни, бе, Марти, бе. Звъни, бе. Аз снимам в момента. Звъни. Чай да използваме етажа също. На саплинги. Това. Те изчупя да има. Мисля, че го направя по един друг начин. Вау, колко дърво извадих от той. От той грам. Значи бялото дърво трябва да се пести, не черното. Защото черното има не. Ей, те ще го направя на ивици. Много голяма врата.